Здравейте, байкери! Добре дошли в новия клип. Днес реших да поснимам, защото от доста време не съм качвал клип. И приятно гледане! Така, байкари, започва да вали. Ще направя още едно спускане. За жалост направих само две. Ще направя още едно спускане, ще чуя на друго трасе, където би трябвало да не вали чак толкова много. Музиката.